Уред за приготвяне на крем мед и декристализация Уредите за миксиране на меда имат автоматичен контрол и прозрачен капак. Те могат да работят с напрежение 230 и 400 волта. В зависимост от размера, те могат да преработват от 50 до 600 литра мед. Изработени са също от неръждаема стомана. Клиентът може да закупи уреда с или без отоплителен кожух. Използваните нагревателни тела в уреда са подходящи за целта и са подбрани и подредени за отопление на цялата площ на резервуара, като контрола на температурата предпазва от прегряване на меда. Важна част от уреда е бъркалката, изработена от неръждаема киселинно устойчива стомана, която дава възможност за равномерно декристализиране и смесване на обработвания мед.